Реших да дойда, защото обичам да пея, обичам това, с което се занимавам. Винаги се бори с всички сили, за да постигна това, което желая. Трябва да избереш между... Мариана Попова. Аз съм плакала на твое изпълнение. И не само аз. Ми кметове, други жури, известни хора, всякакви плакаха на твое изпълнение. Болно откровенна, не се представихте добре. Не чух това, което исках от вас и от двете ви. Но за мен повече до песента се доближи Стиляна и тя ще продължи. Стиляна е много проблематика има в нея, защото тя няма характер да обслужва таланта си. Много е затворена. Господ ѝ е дал много, има необятен глас, невероятни височини. В крайна сметка, аз това съм искала винаги, да съм на голямата сцена, да пея и няма какво да ме притеснява. Тя просто хваща една песен и изпява. И то е безкомпромисно. Такъв успех да стигна до финал, това е невероятно, наистина. Благодаря на всички. Не мога да опиша просто колко съм щастлива. Ми, щом съм стигнала до тук, значи съм се справила. Дами и господа, представям ви финалиста от отбора на Мариана Попова, Стиляна!
успяха, Илияна! Както казва моя колега Мартен, разкош! Разкош! Мариана, доволна ли си от първото изпълнение на твой финалист тази вечер? Много се вълнувам, аз съм си такава, като Слави. Силяна е на 17 години, уважаеми зрители. Представете си, ако това момиче пее така на 17, как ще пее на 33, наколкото съм аз. Като говорихме за шанс, ето на такъв глас трябва да се даде шанс. Уважаеми зрители, моля ви, подкрепете я, защото това момиче има талант от Господ тук. Така че искрено се надявам, че тя ще продължи и ще изпее авторската си песен. Гласувайте за Силяна. Силяна, ти си моят гласът на България. На необходимото ниво ли беше изпълнението на Силяна? На необходимото ниво за финал? Това момиче има невероятен глас и даже си мисля дали не изпя тая песен по-хубаво от оригинала. Ивана, твоето мнение? Ние всъщност с Мариана говорим за едно и също нещо, само че като не се чуваме и става като пререкание в случая. Значи, аз казах точно това, Мариана Одеве. Да се даде шанс на пеещите, на нашите. Това, че не всички могат да танцуват и не всички са свикнали с сценичното поведение, това се учи. Разбира се. В този смисъл. Да. Така че тук да гледаме точно гласа. Защото ставаше въпрос за Игор, че той е комбинативен образ от танцуване, пеене, сценично поведение. Да, да. Докато... искаш да кажеш, че Селин Дион и Арета Франклин не са добри танцорки, нали? В смисъл? Не, говоря за нашите девойки. Сега да. Нито видях Роксана да танцува през това време и си го признам, тя казва, няма да затанцувам. Нито Стилияна, но те издават цялата си душевност с гласа си. Те пеят прекрасно. Аз пък също не съм от най-танцуващите. Особено аз и танцуване. Що прекрасно танцуваш? Е. Виждала съм, има, добре да, танцуваш. Да, особено. Миро, искам много накратко твоето мнение. Много накратко. Мариана винаги казва, че Тошко и Силяна трябва да си отворят собствен сайт, който да се казва skromnostadobrota.com. Така. Аз много харесвам, когато талантът и целувката от Господ са съчетани с скромен характер, ти освен, че си невероятна певица, освен това си и много скромен и добър човек. Много ми хареса как пе. Ама разбира се, много! Много, много, много! Ако сега изпълнението на Силяна ви е харесало, искате тя да спечели гласът на България, изпратете името и като SMS на кратък номер 1680. Или пък гласувайте за нея в интернет на адрес glasatnabulgaria.bg. Това беше финалистът от отбора на Мариана, Силяна!